Аз му давам малко стимул в живота. Аз му давам стимул в живота да продължава това. Спанете другарчета с под ръка. Братя българи, от
Пуснете си гърлата! Вие се за президента най-лесно се върда, знаеш. Видя го. Поздрави. Какво ти е желанието да поставя за на място до места във ваше? Ай, фу.
дома. Там е по-полегато. При гората. Гората. Thank you.
Намичка от пъшкарин.